И здравейте хора, аз съм Флорин БГ и днес ще направим едно предизвикателство. В едната чаша има оцет, в другата чаша има вода. Но ние не ги знаем. Да, ще да кажа Ламбо PvP. Митко PvP приготви чашите. Не знам коя е. И сега Ламбо ще избира първи. Коя избираш? Носим си една купичка. Няма ми казваш какво има. Пийни си. Какво има? Мисля, че вкусно. Какво има? Вода. What the fuck, хора. Сега следва аз да пия оцет. Тук оставаме. Я да държиш тела. Така. А това ли е? Чакай. Fuck you, bitches. Слагаш го. Дигни малко така. Хора, оцет. Я. Вдигни го. Е, така се види. Чакай, дай. Вижда ли се? Сега гледайте. Купичката, чакай, стой! Фак! Вземи го. Снимай ме, брат. Снимай. Да, хора, така. Не искам повече да пия оцет. Ще отида сега, ще го фърля в тоалетната. И така. Много е гадно. Предавам се. Ламбо, дръж телефона, аз отивам в тоалетната. Кажи там, говори с хората. Какво са хора? Прецакали наистина. И сега се връща. И сега пак трябва да разбъркаме чашите. Нищо няма да правя повече, спирам. Това е гадно. Ок, сигурно това ще е от диазнала. Хора. Повръща ми се. Гади ми се. Сега след малко ще направим футбол чалендж, да знаете. Опа, сори. И да, хора, така ще приключим днескашния клип, където беше с Ламбо PvP, който не успяхме да го прицакаме. И вече ми се повръща.